Всички пътища водят до Рим. Всички. Дори най-кривите, най-грешните и най-съблазнителните. Всъщност, предимно те. Като се тръгне от историята на града, през културата и изкуството и се стигне до покварата на властта. Ако не говорим толкова абстрактно обаче, от България до Италия, може да стигнете по двата най-предпочитани начина. По-бързия е да минете през Гърция и с ферибот от Игуменица, през Бари или Анкона до Рим. По-дългият, но и по-евтиния е да тръгнете през Белград, Загреб, Любляна, Триест и до Рим. Така или иначе, всички пътища ще ви отведат до Рим. А после, ако за първи път стъпвате в някогашния град-държава, почти сигурно е, че ще се загубите. Има начин да се спасите от неудобното положение, като обяснявате с жестове къде искате да отидете. С жестове, защото повечето италианци не говорят английски. Първата ви стъпка е да откриете на картата Колизеума. Това е основната стратегическа точка в древния град, от която всеки маршрут в Рим изглежда като детска игра. Колизеумът е спорен символ, едновременно на величие и на жестокост. Днес прилича на ветеран от хилядолетна война. Вековете и греховете са разкъсали някогашната му величествена осанка и сега целия е на дупки. Колизеумът е построен през първото столетие от новата ера от император Веспасиан и синовете му Тит и Домитиан. След залеза на империята той е изоставен, а по-късно се превръща в средновековна крепост, източник на строителни материали, вдъхновение за художници и място за поклонение на християните. В днешни дни е предизвикателство за археолозите и сцена за шоу-програми. Тук-там се срещат още и римски легионери, но тяхната роля вече е да направят снимката ви пред историческата забележителност по-атрактивна. Срещу определена сума, разбира се. Колизеумът е изграден като подарък за римските граждани. Тит открива амфитеатъра с 100-дневни игри. Най-обичани са ловните и битките между гладиаторите. Близо половин милион човешки същества напояват с кръвта си неговата арена. Домитиан построява дори 4 школи, където да се обучават гладиаторите. Грехове, смърт, зрелища, заговори, неконтролируема власт. Все неща, които от векове правят живота особено чуждия, по-интересен. Те не подминават и най-святото място за католиците, разположено в очертанията на Рим – Ватиканът. Облечете се добре! Спотници и къси панталони няма да минете през свещените врати на нито една от трите катедрали – Санта Мария Маджоре, Сан Джовани ин Латерано и Сан Паоло, още по-малко в базиликата Свети Петър или в Сикстинската капела. Катедралата Свети Петър е най-голямата католическа църква в света. Площта й възлиза на 15 000 квадратни метра. Казват, че в нея е погребан свети апостол Петър. Според Библията, Петър бил един от 12-те апостола. Първоначалното му име било Симон. Името Петър му дал Исус Христос. Когато обаче дошли да арестуват учителя му, той отсякал с нож ухото на един от войниците, а по-късно, когато чакал да разбере какво става в двора на първосвещеника, три пъти се отрекал от Христос. След това искрено се покаял и бил опростен.
Куполът на базиликата, проектиран от Микеланджело, е безспорно най-лесният начин да достигнете небето, докато сте на земята. ...320 стъпала без асансьор. Ние няма да ползваме асансьор, значи става много повече. Видим с колко време се стига горе на купола. Точно 5 минути при полутичане. Всъщност, погледнат отгоре, Ватиканът прилича на част от огромен загадъчен пъзел. Когато си там, всички истории за огромната и жестока власт на папата, за таинствените конспирации, изглеждат не толкова измислени. В малката територия на папската държава са се вместили площад Свети Петър, обкръжен с колонада, катедрала, папските дворци, музеите, пристройките към тях и градините. Ватиканът е абсолютна теократична монархия, в която едноличен господар е папата. Най-накрая завъртиш една пълна обиколка на купола на тази катедрала. Можеш да кажеш, че най-после си хвърлил един поглед в този живот на Рим. Или поне на Ватикана. Тя е най-малката независима страна в света, с площ от половин квадратен километър и население под 1000 души. Тук са едни от най-високите тоалетни в целия Рим. Ще съм по-спокоен, ако знам, че Светия Отец не е в страната, когато вляза вътре да се спишка. Ватикана може да се похвали и с единствената съвременна армия в света, която не носи огнестрелно оръжие. Освен това е и една от най-малките в света. Това обаче не й пречи от 500 години да й бъде поверен живота на папата. Тъй наречената швейцарска армия е създадена в началото на 16 век от папа Юлий II. Според него швейцарците не били толкова изнежени като италианците, а и им се носела слава на добри наемници. Гвардията все още отговаря за сигурността на апостолическия дворец, папския апартамент и четирите основни врати на Ватикана. Още носи и униформата, създадена от Микеланджело в началото на 16 век. И въпреки, че е малка и независима, Ватикана все пак е част от чудото, наречено Рим. Рим е огромен и претъпкан през лятото град. Да се пътува с метро е сред най-удобните, евтини и приятни начини за придвижване из големия вечен град. Метрото е втората стратегическа стъпка от вашата тактика за превземането на Рим.
Добре подготвените табели и всякакви указващи пътя знаци гарантират едно спокойно пътуване. Но и римското метро се препълва. При над 30 милиона туристи годишно това е някак обяснимо. Само 3 метростанции, метролинии, затова не е трудно да ги сменяме и да пътуваме из целия град. Те са само 3, защото не може да се купае повече в стария град. След безкрайното изкачване на онази стълба към небето, на Ватикана, аз заслужих този обяд, който е много вкусен между другото. Какво направих? Ами просто взех метрото и пристигнах в един безумно отдалечен квартал, който не знам как се казва. Но тук пицата е страшно вкусна, ефтина е и освен всичко се посрещат всякакви си от дома. Така че от всеки си открил цяла Ватикана и по-голямата част от центъра на Рим. Нищо не пречи да отделиш един половин час, ей така за себе си, на малко пица. Вкусно в италианско вино. Ден, защото това беше ден в един от най-големите, най-забележителните и най-трудни за разглеждане градове в света. Освен всичко е и вечен град, както стана дума. Тук отдолу е реката, която тече заедно с него и строи историята му. Тук е текла толкова много кръв, колкото вероятно бурята вино не се изпити в Италия. В този град има и град-държава, край който минахме. Струва се да завършим наистина уморителния ден на едно уникално място, което точно за половин час възстановява силите, поне така твърдят старите летописци на Рим. Единственият остров тук на цялата река и за целия Рим. Да видим какво ли става там. Реката е Тибър, а островът е Изола Тиберина. На острова с форма на кораб се намира древния град на Есколап, бог на медицината. Островът е образуван от вулканична скала, подобна на тази върху която се издига близкия хълм Капитолий. По-късно, по заповед на германския владетел Отон III, на мястото, където в древността се намирал храма на Есколап, е издигната базиликата Сан Бартоломео. В нея, по време на чумната епидемия от средата на 17 век, са изолирани болните. И до ден днешен продължават да се лекуват болни на острова.
Освен с многото си история и легенди, Рим е известен още с големите си магазини, огромните сладоледи и лудите купони в италианските пъбове. Английски прим, което е достатъчно основание да си поискаме една безплатна бира. Беше по-нормален град, можехме да кажем, че това е Кристал или поне попа на Рим. Тъй като ние нямаме толкова весели места, очевидно по-добрият вариант е да останеш в Рим, на плаца Испания и да се забавляваш както можеш. Върху 138-те стъпала, всяка вечер познати и непознати се събират с надеждата да се забавляват. През деня стъпалата са пазар за цветя, а вечер за интернационални приятелства. И какво ще е такова място без нещо грозно и нетипично? Фонтанът Баркация или грозната лодка? Разказват, че папа Урбан VIII поставя фонтана, след като бил впечатлен от лодка, докарана до тук след наводнение. Щом на едно място се срещат млади, ексцентрични и мислещи хора, там няма как да не се зароди мода. А Рим? Рим е столица и в това отношение.
Всички са най-прочутите фонтани в света, фонтаните Треви. Има различни легенди за хвърлянето на монети тук. Една от вариациите е, че ако хвърлиш една монета, ще се върнеш в Рим. Ако хвърлиш две, ще срещнеш римска любов. А ако хвърлиш три, ще се разведеш с нея. Ние ще пробваме най-малко плашещия. Една монета. В центъра на фонтана е поставен бог Нептун, а около него в телата на две жени стоят здравето и изобилието. Браво, Николо Салви и Бернини! Това е и последната ви основна стратегическа цел за деня. Хвърляйте монетата и се отдайте на заслужена почивка, защото Рим е човешката история, съдбата на човека. Убийствено е само в един ден да видиш как кръвта става вино, а любовта е смърт. Цял ден и цяла нощ Рим. Това дори императорите не са го издържали. Тук горе всичко е заснето. Това е повече от допустимото. За това време вземем глътка въздух.